Здравейте на всички и добре дошли в моя канал! Аз съм Дария и добре дошли в моето ново видео, което трябваше да бъде снимано много отдавна, но просто нямаше кога. За мен е по-скоро добро утро, часът е 9:30, така че добро утро! Знаете ли онези моменти, в които просто всичко върви наопаки? Имала съм точно такива дни, седмици, дори месеци. И се питаш, добре, аз сега как ще продължа напред? Какво ще правя? Как изобщо ще дам още една крачка напред? Днес ще ви споделя 5 урока, които научих точно в моментите, в които просто всичко се объркваше. И се надявам тези истории и прозрения просто да ви вдъхновят да се изправите дори в най-тежките си дни. Първо, провалът е само път към успеха. Първият урок, който научих, е, че провалът не е краят. Не е краят, той е част от процеса. Например, в един момент от живота си бях наистина близо да постигна нещо, което много исках. Бях накрая на ръба, виждал го и не стана. Провалих се, не се получи. И в онзи момент, когато се върна, си спомням, че се чувствах като абсолютен неудачник, но след като мина време и се върнах назад, осъзнах, че всъщност точно този момент, точно този провал, той е бил най-големият ми подарък, защото след това аз много повече промених гледната си точка за ситуацията, за нещата, за това, което искам и така и така и така. И всъщност страшно много ми помогна. Така че понякога именно провалът ти показва, че има друг път, че има по-добър път, че има друга гледна точка, за която дори не сме подозирали. Втори урок. Трудните моменти те правят по-силен. Един от най-трудните уроци, които научих, беше свързан с хората в живота ми и с хората около мен. И имаше един момент, в който осъзнах, че човек, който смятах, че страшно много ми помага, че страшно много ще ми помага и в бъдещ период от време и че ще ме развива и че ще ме подкрепя и така и така и така. Всъщност просто ме задържаше. Така че трудният момент, в който трябва да се отделиш от някого, може да те направи много силен, да ти даде много голям урок и може би просто човекът да не е имал нужда да бъде при теб. Да не е имал нужда да бъде част от твоя жизнен път. Урок номер 3. Не можеш да контролираш всичко. Имала съм моменти, в които съм се опитвала да планирам всичко. Всичко да е стъпка по стъпка, всичко да е по план. Да се боря с събития, на които просто нямам влияние. Така че понякога най-доброто нещо, което можем да направим, най-вече за себе си, е просто да приемем събитието, да приемем ситуацията, да знаем, че просто не можем да я променим и тя е такава каквато е. И по-скоро да насочим енергията си към това, което можем да променим, отколкото да се борим с нещо, което просто не е под наш контрол. По този начин със сигурност ще започнем да се чувстваме по-силни и уверени в какъвто и да е аспект от живота ни. Урок номер 4. Ще да покажа 3. Урок номер 4. Хората около теб имат значение. Друг урок, който осъзнах, е това колко голямо влияние имат хората около нас и хората, с които се събираме. Някои хора, например, ни вдъхновяват, докато други просто могат да ни задържат. И е много важно да бъдем избирателни към това, кой искаме да бъде в живота ни и кой допускаме в живота ни. И както говорих в предишно видео за обратната връзка, че дори негативната обратна връзка от хората може да бъде най-полезна и тя дори е една от най-полезните за нашето развитие, ако просто я разглеждаме по-обективно. Да, можете да разгледате повече за това в предишното видео, в него говорих повече за обратна връзка. Социалните мрежи също играят много голяма роля, защото понякога мнението на непознати хора влияе повече на нас, отколкото трябва. Алекса, стоп! Да, затова е важно да си напомняме, че истинската стойност е в мнението на хора, които наистина ни познават и които наистина искат най-доброто за нас. И урок номер 5. Нищо не е вечно.
запомнете, че дори най-трудните моменти в живота ни не траят вечно. Когато се намирах в една определена трудна ситуация, смятах, че тя никога няма да свърши, че аз винаги ще се чувствам така, че то просто няма да изтече някъде във времето. Но всъщност не бях права. Напротив, с времето осъзнах, че абсолютно повечето неща от живота ни са временни. И болката, и радостта. Трудните моменти са като буря, силни, но временно явление. Трудните моменти са част от живота ни и няма как да ги избегнем, но именно те ни помагат да растем. Надявам се, че тези 5 неща, които ви казах, по някакъв начин са ви вдъхновили и са ви помогнали. А вие какви уроци сте научили, когато нещата не вървят по план? Ще се радвам да ги чуя. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако моят контент ви харесва, да харесате моят клип и да ме подкрепите и се надявам той да е бил полезен. Така че, благодаря, че бяхте с мен и до следващото видео.